Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с Поглед ТВ и с нейното единствено все още безименно предаване, в което се опитваме да гледаме света от нестандартна гледна точка и да не се задоволяваме с баналните истини, а да търсим истинския смисъл на случващите се процеси. Днес ще си поговорим по една тема, която предизвиква яростно стържене с зъби в цяла София. Вероятно тази тема изглежда леко далечна на хората от провинцията, на хората, които не живеят в столицата, но повярвайте ми, в тази тема е отразена цялата мизерия и цялата човеколенавистност на управлението, което в момента държи в ръцете си нашата страна. Неизбежното стана. От 1 юни в София билетчето бе увеличено с 60% и вече струва 1,60 лв. Това е разкъртващ финансов удар върху всички хора със средни доходи, а такива са повечето от живеещите в София, защото на практика вдига до непоносимост цената на тяхното придвижване из града. София постъпва абсурдно на всякаква логика. Вместо да се опитва да стимулира ползването на градския транспорт, тя прави всичко възможно да удере по няколко кожи от софиянци, което вече отваря и поле за конспиративни теории, че всъщност това е отчаян ход общината да запуши някаква огромна дупка в своя бюджет в резултат на некадърното, крадливото, корумпирането и адски тъпото управление на ГЕРБ в столицата. Не знам какво са мислили тези, които са отправили предложението. Всъщност, до някъде знам. Попадна ми наскоро наредбата за вдигането на предложението за вдигането на цената на билетчето и мотивацията към него. В нея попаднах на бисери, достойни за Южини ЮНЕСКО. Какво да ви кажа? Според авторите на идеята, че билетчето трябва да бъде вдигнато с 60%, това щяло да стимулира ползването на градски транспорт. По какъв начин и как не се изяснява. Авторите на тази идея вадят от нищото, от ръкава си на фокусници, изречението, че в София нивата на хората, които пътували с билетче, били неразумно високи. 15%. Интересно как са стигнали до тази цифра, че 15% от софиянци ползват билетче, тъй като познавам журналисти, които от години се опитват да намерят информация за това, как дялово е разпределен делът на хората, които ползват градски транспорт. Колко от тях са с карти, колко са с билети, колко си купуват талони. Оказва се, че това е една от най-секретните информации в държавата, тъй като колегите изобщо не могат да се доберат до нея. По-скоро могат да намерят имената на всички евентуални любовници на премиера, но не и на това каква точно е структурата на пътуващите в градския транспорт в София. Защото Центърът за градска мобилност, това предприятие е подобно на Мордор, също така изолирано и пълно с сорки, такава статистика не се води или ако се води, то резултатите от нея тънат в дълбока тайна. И това, разбира се, води до още един изключително неочакван извод. Как броят, според предложението на тези, които са казали, че цената трябва да се вдигне, това предложение щяло да намали броят на гратисчиите. Това пък вече е някаква извънземна логика. Логика от някаква алтернативна вселена. Вижда се, че броят на гратишиите рязко е скочил. За първи път от много години насам виждам хора, без значение леви или десни, които се хвалят как са се качили и са били гратис в градския транспорт, защото това е техният тих протест срещу безумното решение. Разбира се, тук можем да поговорим и малко по-подробно за това, за този наш национален характер, който ни позволява да се солидаризираме в най-трудните мигове и да отменяме решенията, които пряко ни вредят. Аз съм убеден, в мига, в който обявиха, че цената ще се вдигне, ако пред прозорците на общината се бяха събрали 1000 души, решението ще бъде отменено. Ние говорим за една невероятно страхлива власт, която всячески се пази от протести, понеже в генетичната си памет пази спомена за това, как през 2013 година бе изметена преди да довърши мандата си, от хора, които бяха гневни за високите сметки за ток. В София управляват представителите на същата тази партия и те много добре знаят, че ако бъдат избутани от властта, един евентуален одит на общината ще покаже 10-годишните им финансови злоупотреби, каквито няма начин да няма. Аз лично бях свидетел на нещо друго. Йорданка Фандъкова, кметицата на София, обикновено е усмихнатото лице на управлението, тихия и кротък иконичен образ на това как кметицата може да бъде майка. Това е, разбира се, един фалшив образ. Тя е само една марионетка, която прикрива
големите интереси на кутараци и всички останали бизнесмени, но за първи път, откакто се помня, в тролеите тя е основна обсъждана тема. В тролей номер едно, който ползвам аз, забелязах няколко групички, които обсъждаха Йорданка Фандъкова с думи, които се срещат само във филмите, които излъчват след полунощ. И това не е някаква груба гавра с нея. Това е политическа позиция. Те не приемат управлението на София да ги удира отново и отново с по няколко кожи и софиянецът да бъде разглеждан единствено като източник на пари за власт, която не прави нищо за подобряването на живота му. София, това са безкрайни ремонти, които се правят отново и отново. Слагане на лъскави фасади, които веднага погрозняват се на третия ден. Един безкрайен корупционен поток, един безкрайен корупционен параграф 22 заключат в себе си. Но има нещо, което ще кажа в заключение, което трябва да осъзнаем. Когато вдигнаха билетчето, ден преди да го вдигнат, ми направи впечатление един репортаж по BTV, чието заглавие беше брутално тежко. Заглавието гласеше «Армия от контролери погва градищите в София». В него се разказваше за това как контролата вече ще се качва в автобусите с полицаи, тъй като бяха регистрирани първите случаи на градищии, които използват спрей срещу контролерите, които се хвърлят агресивно срещу тях. Това заглавие не е някаква манипулация на BTV, нито пък е някакъв пирует на мисълта за привличане на зрители. Това е точно копиране на властовия речник в София. Те знаят, че водят война срещу нас. Въпросът е ние кога ще осъзнаем тази война. Благодаря ви.